Здравейте! Сега отивам на фризьор, защото освен състоянието на косата ми, успях и цвета да си разруша последните няколко дни, да вече съм жълта. Да видим какво ще успея да направят. Надявам се чудеса, защото не мога да излизам така пред хората. Много е зле положението. Стискайте палци! Реших да отида в Луксор Бюти на булевард България в Пловдив, където не се изплашиха дори от моя трагичен случай. Решихме, че най-добрият вариант е да потъмним горната част на косата, защото цялостното й състояние беше много трагично. Косата беше супер изтощена. И в крайна сметка на мен ми беше голяма промяна, голям шок да възприема, че ще бъда с по-тъмна коса. Даже и докато я правихме, аз бях, дали ще се харесам, дали няма, дали ще е моето нещо. Но в крайна сметка, когато пуснахме косата, когато я и посресахме, аз видях, че наистина това е моят цвят. Изключително много се харесах, особено и след като я сушихме, цял ден си я мятках и се радвах и останах изключително доволна от целия процес. 10 от 10, направих си 1000 снимки.